Здравейте на всички! Добре дошли на нашия вебинар във връзка с нашия маратон. Първо да започна с моето представяне. Аз се казвам Елена Йорданова и съм вече даже на 40 години. Отслабнала съм с 30 кг и така смея да твърдя, че вече доста години си ги запазвам. От години аз лично се борих с килограмите, спазвала съм какви ли не диети, без резултат, няма диета, която може би да не съм спазвала. Докато един ден не започнах да чета малко повече, малко по-подробно, в същото време пък се запознах с Катина Недева, попаднах в маратоните и ми стана ясно, че аз всъщност нищо не знам. Въпреки, че бях чела страшно много и уж знаех много, но се оказа, че почти нищо не знам за храненето и въобще за целият здравословен начин на живот. В последствие преминах и обучение за треньори и вече от година и 8 месеца се занимавам и с треньорство и помагам на много жени да постигнат своите резултати, своите мечти, без глад и без лишения. Какво ще научите днес? Най-честите грешки по пътя към по-добрата форма. Как някои хора ядат по 5 пъти на ден и отслабват. Какво представлява нашия маратон? Ще споделят опит някои от участничките в маратона. Кога е следващия маратон ще обявим и как може да се включите в него. И накрая ще има специална изненада. Най-честите грешки към по-добра форма. Разбира се, всички или повечето от вас са гладували, с някакви диети са пробвали, чайчета за отслабване, защото най-лесно е с чайче, нали? Пием си чайчето и си мислим, че всичко ще е наред. За съжаление обаче, нито едно от трите не дава трайни резултати и в някакъв момент всеки се отчаива. Следваща грешка е фокус в цифрата на кантара вместо в здравето. Много често ние се фокусираме в цифрата на кантара, а всъщност теглото може да варира по съвсем различни причини и това въобще не трябва да ви притеснява. Най-често с задържане на вода и въобще няма нищо общо с натрупване на мазнини, още повече когато става въпрос за 3-4 дни разлика. Следващата причина е, че много често следващата грешка е, че много често хората броят калории, без всъщност да гледат състава. Тоест, изчислявате, че на вас ви трябва, да кажем, 1200 калории, хапвате си 2 парчета торта, ето ги 1200 калории, и аз съм в калориен дефицит. Да, но всъщност храната, която приемаме т.е. състава на храната, която приемаме, е много по-важна, отколкото самите калории. Липса на мотивация и подкрепа. Предполагам, доста често се случва при по-голямата част от жените. Започват някакъв режим, диета, няма кой да ги подкрепи, даже напротив, започват подтикване от различни страни, хайде сега да опиташ, или пък ти не си добре, луда си, така нататък. Всички сме го минали. Най-неприятно е, когато е от най-близките и наистина нямаме подкрепа от най-важните си хора. Следващата грешка е неефективни тренировки. Тоест, правим някакви упражнения, но въобще нямаме идея за какво са тези упражнения, не натоварваме правилно тялото и, разбира се, не получаваме и необходимия резултат. И последната грешка, която е от съществено значение, е пропускането на закуска. И сега ще ви кажа защо. Как влияе закуската върху нашето здраве? Закуската на основата на въглехидрати или липсата въобще на закуска води до съществени колебания на нивата на кръвната захар. Например, най-често чувам как жени хапват плод, да кажем банан сутрин. Да, той е много полезен, никой не го отрича, но той води до повишаване на кръвната захар и оттам вреди на нашето здраве.
Разбира се, доста често хапваме мюсли, сандвич, баничка, круасан, овесени ядки. Доста голяма част от тях са здравословни храни и разбира се и нездравословни варианти, но всички тези храни водят до глад за сладко, следобедна умора, невъзможност за контрол над апетита и спазване на правилен режим на хранене. Защо това е така? Защото не се комбинират правилно с други източници, които трябва да задължително да присъстват в нашето хранене и да се създаде един баланс, балансирана закуска и оттам да няма такива пикове и спадове на кръвната захар. В дългосрочна перспектива това може да доведе до натрупване на теглото, а и не само. Коя е балансираната закуска? Балансираната закуска е тази, която не води до резки пикове и спадове на кръвната захар. Тя снабдява организма с всички необходими хранителни вещества на базата на здравословни белтъчини, осигурява необходимата енергия на организма, осигурява вода на организма и не повишава и не понижава нивото на кръвната захар, както вече казах. Разбира се, може да си хапвате и обичайна храна. Няма нищо лошо в това да си хапват яйца, овесени ядки, плодове, зеленчуци, но има и някои минуси, които са, че първо отнема време за приготвяне и доста често всъщност повечето хора не закусват точно поради тази причина, защото нямат време. Директно тръгва да кажем за работа, не си е приготвил някаква храна предварително и решава, че ще пропусне закуската. Това не е кой знае какво. Често калориите са в повече, защото когато комбинираме различни продукти, да кажем яйца, филийка хляб, плодове, зеленчуци, калориите стават доста и реално трябва да намалим следващите хранения и то драстично, за да влезем в калориен дефицит. Което не е добре, защото пък в един момент оставаме гладни. Няма как да си набавим нужните витамини за едно хранене и в същото време да влезем в ниски калории. Какво закусваме ние в маратона? Нашата закуска е балансирана, нискокалорична, много вкусна, приготвя се за секунди и е богата на протеини. Това е всъщност шейк Формула 1 на Herbalife, който ни снабдява с нужните витамини за едно пълноценно хранене само в 100 калории на порция с 10 различни вкуса. И да ви кажа честно, постоянно се увеличават вкусовете, така че скоро време може и да са доста повече от 10. Състава му е напълно изчистен, именно за това го избираме и ние, треньорите в FitPoint Team. Той е веган, без глутен и лактоза, без добавена захар. Резултатите на нашите клиенти идват от това, че ние ги учим как да се хранят правилно. Шейкът може да се използва в режим, съобразен с вашите цели, било то отслабване, покачване на мускулна маса, стягане и здраве. На къде ще се движи теглото ви, зависи от останалите хранения през деня. Тоест, ние не сме цял ден на шейк, да не решите, че цял ден сме на шейк. Просто даваме възможност на хората, които са в маратона, да се научат как да се хранят пълноценно. И тъй като доста голяма част от хората нямат възможност за закуска или не са свикнали въобще да закусват, това е един изключително добър вариант, защото пак казвам, първо, че много бързо се приготвя, точно за секунди, второ е с много ниска калорийна стойност, а пък да не говорим колко са вкусни, няма човек, който да е влязъл в маратона и да не е харесал различните всякакви варианти на шейка. Аз честно казвам, да си призная, имам много често пъти, в които си лягам, не съм гладна, но просто си чакам сутринта да дойде да си хапна пак любимата закуска, защото ми е адски вкусна наистина. Така, какво може да си приготвяте с шейка? Не е задължително да го приемате в течен вариант, наистина само като шейк. Може да си го направите на палачинки, може да си го направите на кремче, може да бъде в кексчета, в най-различни варианти. Имаме много рецепти, които предлагаме в нашия маратон за разнообразие и наистина всички са много вкусни.
Някои хора постигат форма с 5 хранения на ден. И това са всички наши клиенти, които са в маратона. Доста често всъщност започваме с клиентите си борба и спор, защото не са свикнали да се хранят по толкова пъти на ден и в същото време имат все още някакъв страх, че това няма да доведе до необходимите резултати, но доста често всъщност се изумяват още на първата седмица как с толкова много хранения получават наистина страхотни резултати. Как всъщност правим това? Ето какво всъщност правим в маратона и какво получавате от самото участие. Получавате личен треньор, получавате достъп до мотивационен чат, наръчник за хранене, списък за пазаруване, което всъщност самия списък страшно много ви улеснява, защото по този списък се водите когато пазарите и няма нужда да се чудите какво да си купите и какво да си изготвите. Както казах, имаме вкусни и лесни рецепти, видеотренировки за вкъщи, могат да се изпълняват по всяко време, когато вие си прецените. Има много полезни видеа с съвети и съм сигурна, че ще ви бъдат наистина много полезни, защото много хора си мислят, че знаят за здравословното хранене. Оказва се, че доста от нещата всъщност ги научават в нашите маратони. Новото, което е в този маратон специално, е мини курс по здравословно хранене. Разбира се, получавате вкусен шейк и подсилващи продукти по избор. След малко ще ви кажа и за тях. И накрая получава най-добрия и награди за постигнати резултати, разбира се. Как става записването? Записването е с избиране на един от трите пакета. Пакет VIP включва наръчник за хранене, списък пазар, видеотренировки, мотивационен чат, вкусни рецепти и шейк, алоe и колаген. Това наистина е топ пакета за мен, защото първо ще ви кажа, че шейка е страшно вкусен, който и вкус да си изберете, всички са много хубави. Алоето е много хубаво, то пречиства червата и влияе добре на перисталтиката, а колагенът помага за кожата, ногтите, за попълване на бръчки околоочни. Наистина е изключително хубав продукт, така че това за мен е наистина топ пакета и се заслужава. Втория пакет е злато. Към него получавате шейк, алоe, както вече казах за алоето, фибри, които детоксикират и изчистват стомашно-чревния тракт, изчистват тялото от токсини. Или, ако желаете, може да включите чай, който пък подобрява общото състояние. Примерно, ако не пиете кафе, т.е. ако не можете да пиете кафе по някаква причина, той също много ободрява. Помага за метаболизма, забързва метаболизма и е много вкусен, така че ви го препоръчвам и него. И третият пакет е с шейк и алоe, също много хубав вариант, така че който и от трите варианта да си изберете, няма да съжалявате. Ето какво споделят и нашите момичета, които вече са в маратоните и които вече са постигнали резултати. Станислава, това е историята на Станислава Шейхова. Виждате колко добре вече си е прибрала коремчето. Изключително много добър резултат. Станислава, тук ли си? Тук съм, да. Може ли да се включиш да кажеш няколко думи? Да, аз малко съм с директен полет от Индия, прическа. Аз до сега, докато говори, ти имах чувството, че описваш мен, защото аз по същия начин преминах през какви ли не диети, за да сваля заветните 12 килограма, които не само, че ги свалих, а и свалих доста повече.
Да, Защото това са стари снимки. В момента изглеждам по друг начин, ама нямаше как да ги кача сега за този вебинар. Аз също се лутах между различни диети, пробвала съм какво ли не, какви ли не хапчета, лоути, молти, чайчета, прахчета, каквото има на пазара. Всичко съм пробвала, работя в Еконти, нямаше някакъв продукт, който някой да не си го купи, аз да не взема и аз да го пробвам, да не изпусна. Ама дойде момент, в който Кати дойде в нашия град, реши да направи курс по табата. Никога не бях чувала за табата и в интерес на истината, но реших да пробвам, впечатлена от профилната й снимка. И така се запознах с Кати, влезнах в маратоните, научих се да се храня здравословно, най-вече да се храня, защото аз преди си мислех, че ако карам цял ден на един пакет солети, вече съм, вау, постигнала, ще отслабна, тук ще стана машина. Оказва се, че това е било много погрешно. Започнах да ям 5 пъти на ден, почти 3 пъти повече храна от преди и въпреки това отслабвах. Прибрах корема, който ми беше след раждането. Така и не можех да го прибера. Но тези снимки, които виждате, са точно един изкаран маратон, който тогава обаче не беше 20 дни, беше малко повече. Но резултатите се виждаха още от първите дни. Още първата седмица започнаха минусчетата и на кантара, и в сантиметъра. Чувството за ситост, за това, че не ми се едеше сладко и чипсове, които преди това ми потичаха лигите, като ги видя в магазина. Кожата ми се промени. Откак започнах да използвам продуктите, най-вече пия втора опаковка колаген. Колагена е уникален за мен. На всеки би го препоръчала из 2 ръце, из 2 крака. Ако има нещо, което си заслужава инвестицията, то шейка е ясен, но колагена за мен е топ продукт. Просто който има възможност, може сам да се убеди в неговите ползи и резултати, защото те също не закъсняват. Не е нужно да го пиеш 5 месеца, 6 месеца и година, за да видиш резултата. Той също се вижда много бързо. Ето сина ми, който се връща от рожден ден, разплака, също може да каже колко вкусни са моите здравословни рецепти. Даже наскоро ми беше казал, не може ли да научиш и баба да готви така? Той не е от най-злоядите деца, но не е и от децата, които всичко биха яли. Но определено му харесват моите рецепти, не се гладува, всичко се позволява и сладичко, нали, има варианти и за сладко, и за солено, и за пици. Всичко си хапваме, да. Да, за домашен чипс и за много неща. Просто гладен няма да остане никой. Ще яде много повече от преди и въпреки това ще постига резултат. Аз постигнах моя, за което съм много благодарна на Кати за подкрепата, на всички момичета, които се включваха в маратоните. Моята цел вече е за покачване на мускулна маса. Имаше един период, в който задържах и нямаше, просто кантара си се беше забил на 45 кг и до там. Сега от 2 седмици горе-долу започна да мърда леко нагоре, от което съм още по-щастлива. Извивките на дупето взеха да стават по-добри, каквато беше и моята цел и така. Прекрасно. Благодарим, Сиси, че сподели твоите впечатления от маратоните. Продължаваме нататъка с историята на Гергана Кънева. Гери, тук ли си? Здравейте, тук съм. Чудесно. Ще споделиш ли малко повече? Да, аз всъщност от много време участвам в маратоните.
Бях качила много килограми и съответно се чудех каква диета да започна, за да мога да се отърва от тези килограми. И съм много благодарна всъщност, че попаднах на Кати и на целия ви прекрасен екип, защото допреди това аз си мислех, че за да отслабна, всъщност трябва да гладувам, трябва да тренирам супер много, трябва да се откажа от сладкото. Аз много обичам сладкото и съм любител на сладки неща. И именно в маратоните вие самите ми показахте, че всъщност за да отслабна, аз трябва да се храня. И трябва да се храня правилно, не трябва да пропускам хранене и съответно се научих да си правя и аз сама вкусни, сладки, здравословни неща. Като започнах всъщност самите маратони, както може да видите и нали, от първата снимка как изглеждах, тогава бях 66 кг. Първия маратон всъщност свалих 3 кг, като цифра звучи много малко, обаче видимо имах наистина много голяма промяна. И съответно в момента съм 55 кг, като тези килограми си ги свалих по възможно най-здравословния за мен начин. А, И когато се видим нали, с приятели, с близки, всички ми казват колко добре изглеждам, забелязват колко по-енергична се чувствам и всичко това е благодарение на храната и на маратоните, защото и при самите маратони аз всъщност имах много голяма подкрепа и от треньорите, и от участниците, защото вкъщи всички ми казваха: Гери, стига с тези диети, ти после пак ще си върнеш килограмите. Така че вкъщи в началото беше трудно към подкрепа и наистина съм много благодарна на вас и на всички участници за това нещо. И просто ако някой се чуди дали ще се справя в самите маратони, как ще успява, дали ще си постигне целите, просто се включете и ще се убедите сами, че нещата се случват наистина много лесно, много приятно. Има супер готини рецепти, защото аз и не съм от хората, които имат толкова време да готвят, да се застояват в кухнята, така че нещата наистина много готино се случват благодарение на екипа, за което много ви благодаря. И ние благодарим, Гери, че се включи. Здравейте! Продължаваме нататъка с Станислава Станчева и нейната история. Сиси, тук ли си? Явно я няма, така че ще пуснем запис. Здравейте, казвам се Станислава. От началото на септември се включих в маратоните, защото вече беше ми омръзнал от диети и гладуване. Откакто се включих, видях, че мога да се храня здравословно, балансирано. Храната като количество е много повече от това, което съм си хапвала преди. За първия маратон свалих 4,5 кг. Вече почти 2 месеца съм в маратоните. Чувствам се страхотно, много добре. Постоянно получавам комплименти, че съм се променила след раждането, че изглеждам чудесно. И също и така се чувствам. Продължавам да се храня по този начин. Виждам, че съм изградила навици. И това е най-важното. Човек да се чувства здрав, щастлив и пълноценен. Здравейте! Продължаваме с историята на Деси Георгиева, която също не е тук тази вечер, но пък ще сподели с нас. Здравейте! Аз се казвам Деси. Повечето ме знаят като Десита. И днес ще чуете много хубави отзиви. Ще видите даже отзивите на останалите момичета, които са участвали в маратона, на новите треньори в FitPoint Team и всяка една от тях има наистина впечатляващи резултати. Аз ще ви покажа една друга страна от балансираното и здравословно хранене, а именно здравето. Знаете, че всяка една жена иска да изглежда красиво, но за тази цел трябва да започне отвътре. С храненето си, разбира се, набавянето на всички необходими макро и микронутриенти, кожата на една жена изглежда много по-красиво. А с това шейкът много помага, защото има 25 витамини и минерала, които е много трудно човек да ги набави с едно хранене.
Особено пък в днешно време, когато всяка една храна е толкова бедна от към хранителни вещества, става още по-трудно. Затова аз се насочих и избрах да работя именно с Herbalife и най-вече с прекрасната група треньори на Fit Team, защото харесвам и продуктите, но харесвам и екипа. Всички са много красиви, много усмихнати, добри, винаги са готови да помогнат. И щастлива съм, много съм щастлива, че попаднах точно тук. Благодаря ви и целувки и до скоро. И ние благодарим на Дейси за записа. И последна е историята на Хриси Парашкевова, тази прекрасна жена с прекрасен резултат. Хриси, тук ли си? Здравейте, тук съм. Чувате ли ме? Да. Дали се виждам? Само. Давай. Да се представя за тези, които не ме познават. Аз съм Хриси и съм майка на 2 деца. Дете на 6 години син и дъщеря на почти 3 години вече. Ще започна с това как реших да се включа в маратоните. Първо, нали, както вече всички се досещате, след 2 бременности тялото ми беше претърпяло доста промени и имаше много какво да се желае относно външния ми вид, чисто визуално и чисто физически, като всяка жена суетата е на първо място. И бях започнала след втората си бременност да опитвам какви ли не режими, диети, чайчета. И аз като Станислава да кажа, абсолютно всичко, което може би имаше на пазара, беше изпробвано. Но резултатите накрая винаги бяха абсолютно едни и същи. Чувствах се изцедена като лимон, без никакви сили, без никакво настроение. А както всички знаете, може би повечето от вас вече са майки, с деца е много трудно да си без енергия, защото те изискват много енергия. И вече черешката на тортата при мен беше, когато започнах да се боря с едно дълго главоболие и физически неразположения. Започнах да повишавам кръвното си налягане, направих си изследвания, които показаха, че холестерола ми също е завишен и аз просто разбрах, че трябва да направя нещо, което наистина да промени здравословното ми състояние най-вече. И така, всъщност, стигнах до маратоните. Имам доста приятели, които вече са участвали в тези маратони и те ми дадаха координати на Катина Недева и започнах да следя това, което тя качва като информация в профила си. И наистина видях, че всъщност изчетах доста информация и видях, че това се доближава до това, което аз искам. И така реших да се включа. Включвайки се в този маратон, аз влезнах, разбира се, с много позитивна нагласа, но в мен винаги имаше нещо като спирачка, психически, може би, че нещата няма как да са толкова хубави, толкова идеални, толкова перфектни. И винаги си мислех, че това е един вид някаква преувеличена реклама или така, общо казано, нали, нещо не толкова реално добро. Винаги съм била скептично настроена към тези неща. Но какво се случи след първия ми маратон, даже още не след завършен първи маратон, аз видях, че още след 20 на дни в този маратон започнах да се чувствам страхотно добре. Първо, преди това, естествено, бях гладувала и си бях мислила, че за да отслабваш, трябва да караш само на салати. А тук видях, че всъщност се храниш се вкусно, храниш се разнообразно, храниш се много пълноценно и всъщност ти отслабваш, чувствайки се много, много добре. Даже по някой път просто не смогвах да огладнея, защото то нямаш време да огладнееш.
И така, промених навиците си, хранителните си навици, защото на мен закуската ми беше нещо много трудно. Никога нямах време за нея и винаги я пропусках, мислейки си, че нали, всъщност така ще забързам резултатите, но се оказа точно обратното. Закуската, откакто закусвам в тези маратони, за мен това е най-бързата закуска, най-вкусната закуска, най-даващата енергия закуска. И аз всъщност разбрах, че нещата могат да се случват много безболезнено, много приятно и в същото време наистина много позитивно, защото маратоните с всички вас, с всички участници в тези групи са едно изключително приятно местенце за разговори, за шеги, за споделяне, за съвети, за разтоварване, за абсолютно приятни и позитивни неща. Другото нещо, аз никога не съм обръщала внимание на себе си физически. Нямала съм тази култура да отделя 15 минутки за едни елементарни упражнения на ден. Тук се научих да го правя и това със сигурност ми се отблагодарява много добре. Искам да ви кажа, че понеже моята първа братовчетка работи в кардиология и проблема, който имах с холестерола, нали, докторите ми казаха, че трябва поне 3 месеца да спазвам някаква хранителна диета, за да мога да понижа. Холестерола ми беше доста завишен. И когато си направих, след първия маратон, си направих кръвните изследвания, за да проследя какво се случва, холестерола ми се беше смъкнал с почти 2 единици и кардиолога ми не можа да повярва и ме помоли да направя отново изследвания, защото си мислеше, че има някаква грешка в изследванията, че това де-факто не е възможно да се случи. Но, нали, нямаше грешка за мое щастие. Всичко се нормализира. Само след първия маратон аз усетих значително подобрение в физическото си състояние. Свалих 5 кг през първия си маратон. Сантиметрите в обиколки са доста повече. Но най-голямата победа за мен в този първи маратон е здравословното ми състояние. Чувствам се наистина изпълнена с енергия, изпълнена с желание, изпълнена с позитивизъм, нещо, което преди това наистина нямах. Аз имах чувството, че ме е налегнала някаква хронична умора преди това. Направих си експеримент, когато започвах маратона и освен съпруга ми, никой друг не знаеше, че всъщност започвам някакъв нов режим. Това беше моя малък експеримент да разбера дали в действителност нещата действат и ако някой не знае, дали ще забележи промяната. Защото е много лесно, когато кажеш на приятелките си и те започват да те следят под лупа и всеки ден те оглеждат и те питат има ли резултат, няма ли резултат. А така никой не знаеше, нали, за това, че съм започнала. И само след 20 дни, когато се разминавам с близки и познати, всички ми казваха, ти си се променила страшно много, в теб има нещо страшно променено, какво се е случило с теб, отслабнала си много, изглеждаш много добре, изглеждаш много щастлива, изглеждаш много енергична, което всъщност ми показа, че не само аз виждам тази промяна, а промяната наистина е реална и наистина си заслужава. И така, всъщност си дадах сметка, че съм на много прав път. Искам да кажа на всички, които все още се чудят дали има начин да изглеждат добре и да се чувстват добре и както казват здрав дух в здраво тяло, наистина има начин това да се случи и това може да се случи в тези прекрасни маратони. Искам да благодаря с цялото си сърце на Кати, на Ели и на всички участници в маратоните, които толкова много ни насърчават, толкова много ни дават полезни съвети, дават ни просто прекрасни тренировки, които не са трудни за изпълнение, а всъщност са изключително ефективни и имат много бързо действие, така да кажа, вършат си работата. Защото аз и преди това съм карала колело по половин-един час на ден, но резултати не е имало до сега. А сега само с една тренировка за 20 минути усещам разликата огромна в тялото си, в енергията си, в духа си, в абсолютно всичко. Така че, пак казвам, ако някой все още се чуди дали да го направи,
сега е момента да спре да се чуди и просто да опита, защото тук е едно прекрасно място. Желая успех на всички и искам да ви кажа, че има начин да бъдем и красиви, и щастливи. Сладко абсолютно не ни липсва в маратоните, настроение също. Така че с повече позитивизъм и с повече добра храна, с повече храна, но правилна, правилните пропорции и балансирана, можем да сме красиви и, разбира се, усмихнати. Много благодарим, Хриси. Чудесен резултат наистина постигна, така че действаме напред заедно. Разбира се, с удоволствие. Как може да се запишете за маратона? Така вече като чухте и всички отзиви, това, което аз ви обясних за самия маратон, надявам се да сте взели решение и да се включите в него. Как може да стане това? Трябва да се свържете с човека, който ви е поканил на тази среща и да си изберете пакет. Маратонът започва на 30 октомври и местата са ограничени, тъй като нали, всеки един от нас иска да обърне внимание на вас, така че местата наистина са ограничени. Искаме да дадем всичко от себе си и затова държим на по-малко места, но повече внимание. Така че действайте. И накрая да ви кажа каква е нашата изненада. Всеки, който в следващия един час реши да се запише за маратона, ще получи подарък. Това е индивидуално изготвен хранителен режим, който ще бъде безплатен за вас, и нашата електронна книга "Десерти без огризения", която е пълна с много вкусни десертчета, които пък са нискокалорични, здравословни и са част от нашето хранене. След получаване на избрания пакет, получавате и своите подаръци, така че имате един час да вземете решение. Надявам се да не ви трябва толкова много даже. И да действате и да се включите в нашите страхотни маратони и да усетите атмосферата, както и да видите първите си резултати. Всеки, който пък реши да се включи до утре на обяд, получава нашата електронна книжка "Десерти без огризения". Пак отново, след избрания пакет, се получава и подаръка. Така че, пак казвам, действайте. Ако искаш нещо да се промени, ти трябва да промениш нещата. Все още има време да изпълните новогодишните си обещания, така че най-добрият момент за промяна е сега. Съветвам ви да действате. До края на годината има малко време, но пък достатъчно, за да видите първите си резултати и промяната. Беше ми много приятно да презентирам нашия маратон. Сега оставам 5 минутки за някакви въпроси. Така че, ако има такива, задавайте. Не се притеснявайте, сега е момент. Ако пък няма въпроси или се притеснявате в момента, може да питате човека, който ви е поканил за повече подробности, нещо, ако наистина ви интересува и не сте получили отговор в момента. И да ви пожелая хубава вечер и се надявам да се видим на 30 октомври на началото на нашия маратон. Благодаря, Ели. Лека и спокойна вечер на всички. Благодаря, Ели. До следващия Хубава вечер. Чао, чао. Чао. Чао, хубава вечер. Чао, чао и от мен, момичета. Беше ми изключително приятно да се срещнем хубава вечер. отново тук. Чао. Успех на всички! Очаквам ви в следващия маратон. Отново на линия. Успех. До скоро. До скоро.